Съгласих се да подкрепя инициативата на УНИЦЕФ, защото мисля, че е много важно да се говори колкото може повече за отношенията между децата и родителите, защото мисля, че може да се помогне много и на децата и на родителите да се разбират по-добре и да общуват помежду си като пълноценни и пълноправни човешки същества. Аз не знам всичко, което трябва да се учи в училището за родители, но това, което според мен е важно да се учи, е, че децата са компетентни личности още от малки и че може да имаме пълно доверие в техните способности и че те са добри, да вярваме в това, че са изначално добри. И освен това, моето лично убеждение е, че ако едно нещо не мога да го кажа на приятел, на шефа си или на мъжа си по начина, по който ми идва да го кажа на детето, значи може би тона, който съм избрала, не е подходящия и не мога да го кажа по този начин също и на детето си. Не се наемам да давам съвети на младите родители, но бих искала да ги насърча да вярват в способностите си, защото за да бъдеш добър родител, просто е достатъчно да бъдеш добър човек и да обичаш детето си. За мен родителството е просто още една форма на, още един начин на живот, още една роля, която е супер определяща за това коя съм аз.